Аз съм лекар дълги години, особено през последните години се занимавам най-вече с професионални заболявания. Но професионалните заболявания и като притежаваш една от рядките специалности обща медицина, се сблъскам с най-различни човешки грижи, оплаквания, които не са ми чужди на мен. Преживял съм много през живота, работил съм много, всички знаят, че освен с лекарската професия съм един от музикантите в Пловдив, които свират вечер до късно, което всичко с нарастването на годините човек започва да се събужда все повече и повече изморен сутрин и започва да се оглежда и вижда, че как да си помогне. Тоест започва да мисли за режима на хранене, на грижи за тялото, за кръвното налягане, което почти никога не отминава и, както казваме, земното притегнение не можем да го излъжем при никакъв случай, за независимо дали сме мъже или дали жени. След консултации с мои приятели, с мои колеги, попаднах на един особен начин човек да заздрави общото си състояние, а и най-вече след като обърнах внимание и на действието против косопат, тъй като имах и известни проблеми с това нещо. Мъжете някой път сме някой път най-често сме незагрижени за външния си вид, особено за косите. Това е по-характерно за жените. Но най-вече аз имам и познати, които имат проблеми. Така че на въпроса попаднах на един чай Демир Бозан, който всъщност в превод не мога да кажа точно какво значи, но залага на няколко свои действия, които се оказват абсолютно подходящи за ликвидиране на тези оплаквания. Характерно е това, че в кратък срок, не повече от седмица до две, започва да се чувства, че на гребена няма вече толкова косми, сутрин на възглавницата няма толкова косми. И самия вид на косата започва, както в рекламните материали на много фирми козметични, да се възвръща блясъка, да се възвръща еластичността на косама. И всъщност ние търсим това, този ефект, освен че да спре, за да може човек да си направи спокойно прическата, без да се грижи за това, че по гребена и по сешоара ще останат част от косите. Човек започва да не се събужда толкова изморен сутрин и да бъде готов за предизвикателствата на деня, които, знаете, все повече и повече се превръщат в стрес всъщност, защото човек започва да си мисли освен за себе си, за своите близки. И най-вече това е тук нашата задача в това кратко интервю като лекар и като консуматор най-вече на този чай Демир Бозан, да може в една широка популация хора да се разбере наистина неговото добро действие, както общо укрепващо, така и върху най-вече косопада.